е както трябва. Къде да ходя? Какво да правя си? Какво? Къде да ходя? Какво да правя? Какво е това? Нима това е Росинант? Гордият ад Росинант? Какво е станало с тези пиличи? Какво е станало? Къде са буйната ти грива, лъскавата козина и гордата походка? Къде са? Тъжна е моята Санчо. След като служих вярно на славния лицар Дон Кихот де ла Манча, ми продадоха да ими хамани. Опитах се да им кажа, че аз съм рицарски кон, а не товарно животно. Но те не разбираха нищо. Колкото повече се дърпаха, толкова повече ми биеха. Колкото повече ме биеха, толкова повече се дърпаха. Не успяха за това. Спряха да ме хранят, като гладния ръчника. Огладнях, братко, огладнях. Не се издържа на глад и не се издържа. Слуша този, който е гладен и оплашен. Той няма достоинство, той няма чест. Той се бори за оцеляване. Днес се бори за оцеляване. Надягнаха ми юздите, сложиха ми капаци на очите, впрегнаха ми ди пляскавчика, ди пляскавчика, ди! Санчо, как искам поне веднъж да припусна по полето на воля, да развея грива и да бягам. Да бягам. Не виждам къде е полето. Ослепях от боя от тоягите. Ослепях много съвсем. Като не мога да тегля каруцата, ме вързаха за този плет да умирам. Къде е полето, Санчо? Къде е полето, Санчо? Къде е полето? Къде е полето? Бедни ми Росинани. Искам да ти кажа къде е полето на ясното. Много е тъмно още, друже. Много е тъмно. Как ми се иска и аз, като съм, да отворя прозореца на навън и да гледам навън полето. Осеяно с цветя. Чисто и равно, като детството. Това полето няма болка. Там всичко е просто и лесно. И всеки въпрос намира своя. И ако някога стане тъжно, самотно и тясно в моя дом, да отворя прозореца и да дойда при теб. Тъжно. Тъжно е, когато гордите русинанти се превръщат в кранти. Тъжно е. Не е нормално. Това сме ние. Ние сме бе хора.